Recifix HiCap е система, която комбинира линейно отводняване с голям ретензионен резервоар. Това позволява огромни площи да бъдат надежно отводнявани. Recifix HiCap поема повърхностните води от големи площи по същия начин, както конвенционалните линейни отводнителни системи. Същевременно, системата е с много по-голямо светло напречно сечение, като при това остава незабележима. Отводнителният обем остава под повърхността. Това позволява транспортирането и едновременно с това ретензия на големи водни количества. Един и същ размер елементи Recifix HiCap могат да бъдат монтирани или да бъдат подредени като каскада от елементи с растящ обем. С увеличаване на номиналния размер, строителната височина също расте до достигане нивото на канализацията. На повърхността се вижда само тънка ивица чугун. Системата Recifix HiCap се състои от различни елементи с обем от 18 до 443 литра на метър. Те се свързват лесно помежду си чрез преходен адаптер. Монтажът започва от елементите с най-голямата номинална ширина във връзката с съществуващата канализация. Благодарение на лекото тегло и дизайна на продуктите, дори и най-големите размери улеи Recifix HiCap могат да бъдат монтирани от един единствен човек. Връзката нут-федер между елементите допринася за прецизния монтаж. След като се положат елементите в бетоновото легло, защитната лента се отстранява и съоръжението е готово за експлоатация. С улеи Recifix HiCap тип G става възможно директното свързване на чугунения шлиц с паважа или асфалта. Отводнителното тяло се намира под земята, а на повърхността то остава незабележимо. Всичко, което се вижда, се свежда до един тесен шлиц на повърхността. За различните области на приложение са разработени 3 различни дизайна на решетките. За улици и пешеходни зони се използват решетки с тесен шлиц и защита на токчета. А мрежести и тип отворен шлиц решетки са предназначени за промишлени зони до клас F900. След монтажа, отводнителният канал е готов за натоварване до клас F900. Тази система се отличава с изключителна адаптивност. Така, например, дори решетките на повърхността да свършват до някъде, каналът отдолу може да продължава. Възможно е също включване към канализация с помощта на адаптор. Освен това, Recifix HiCap може да се монтира и под формата на дъга, което ги прави особено подходящи в пътното строителство. Recifix HiCap е отводнителна система с висок капацитет за терени с натоварен трафик на движение. Обединява в една система линейно отводняване и ретензия на големи прилежащи площи. Уникален шлиц от чугун с атрактивен дизайн за голямо натоварване до клас F900. Recifix HiCap. Ефективно отводняване, модулен монтаж.